Господин Младенов, ако трябва да бъдете честен и откровен, имало ли е до сега реално конкретно предложение за завръщане на стадион Българска армия? Поне веднъж. Много пъти четахме по вестници и къде или друга да не, че има непрекъснато. Стойчо Младенов го иска. Е, непрекъснато не, но имаше два момента, в които сме водили разговори, но и в двата момента аз съм бил заангажиран с договор и просто невъзможността е точно от това, че имам подписан договор и няма как да напусна без някаква компенсация. Това ли беше основното? Нямаше някакво друго притеснение? Не, няма никакво притеснение. Аз съм казал и пак ще го кажа и винаги съм си удържал на думата, че дори може банално да звучи, но от другия край на света пеша бих се пребрал и се върнал в ЦСКА. Но до този момент ситуацията е такава. Господин Младенов, как гледате на процесите на стадион Българска армия? Една спокойно мога да кажа добра новина, която беше приета невероятно от феновете. Платените пари за емблемата и дивидендите на клуба и съответно и за пасивите? Ами, това е една постъпка на Гънчев, която доказва и показва любовта си към ЦСКА. Аз не веднъж вече и два пъти казвам, че това не са пари хвърлени на вятъра. Или както канала, той се изрази в канала. Да, може би друго искаше да каже, нали, но се прозвуча по този начин, защото ЦСКА е марка. И то най-голямата марка, марка, която продава, и то много скъпо продава. Няма друга българска марка като ЦСКА, която да продава на такива цени. Вчерашен пример, Кирил Десподов. И тия пари, които той вложи в ЦСКА, първото от голямо значение е ЦСКА придобива своята емблема, преемственост. Това е преемственост. Така че второто, което е обединява феновите, дори и тези, които по една или друга причина се бяха отделили, признават вече ЦСКА, защото с купуването на емблемата има тази преемственост, за която коментираме и говорим. Второто и третото, което е ЦСКА на много, много висока цена. Много висока цена. И тия пари за цената на ЦСКА са нищожни. Аз съм убеден, че при един добър менеджмент, една добра трансферна политика, тия пари ще се върнат десеторно. Феновете веднага след плащането на емблемата, лицата на фенските организации призоваха тези, сред които сте и вие, които чакат от тези 8 милиона лева пари, да ги дарят за клуба. Ами, това са много лични неща, да ги коментираме пред цялата общественост. Всеки както намери за необходимо, това са честно спечелени пари и всеки в правото си да се възползва от тях по начина, който намери за необходимо. Който да даде, който не даде също. Защото, с примерно, моя екип работихме 10 месеца без възнаграждение. Мислите ли, че в този момент някой ме е попитал как съм ли? Или когато правих интервенция на сърцето, някой дойде от ЦСКА да ми плати операцията. Така че много са тънки нещата и затова предпочитам да не ги коментираме, да не задавайте такива въпроси, защото това са много лични неща. И всеки най-добре знае за себе си проблемите, които съществуват. С този акт на плащане на емблемата, спират ли спорове това автентичния истинския ЦСКА или не за вас лично? Безспорно, аз казах, то вече няма две мнения по въпроса. Тая преемственост, която всички я искахме, тя се осъществи с купуването на емблемата, така че от тук нататък това е ЦСКА. Следващата добра новина за мен за ЦСКА трябва да бъде връщане към трофеите, към успехите, към първото място. Не е ли към този момент обаче това по-скоро добро пожелание? Не съм в клуба и не мога да ви кажа, да коментирам. Следиме процесите, кои правилни, кои не правилни. В крайна краща всеки от своята призма си преценя кое е правилно и кое не е правилно. След като в клуба са преценили по този начин да процедира, значи за тях е правилно. Да, аз ако съм в ЦСКА, бих работил по моя начин. Бих отстоявал позицията си на старши треньор и спортно-техническата част никой не бих я разделил. Същевременно и отговорността никога не съм я делил с никого. Така че когато аз взема решение да купим даден футболист или да продадем, аз нося отговорността и отговарям пред лицето Хикс, примерно. Както съм го правил винаги в моята кариера като треньор.
Затова не искам да коментирам трансферната политика на ЦСКА. Не толкова трансферната политика, чисто спортно-технически. Колко близо е в момента ЦСКА до Лудогорец, като футболен специалист? Ами, следиме така развитието. Разбира се, че ЦСКА с нов треньор от лятото. Му трябваше време да се ориентира в обстановката, да опознае своите футболисти, а оттам и чуждите футболисти на другите противникови отбори. Така че това е един процес, на който на него му беше необходимо време. Мисля, че това време му се даде и сега пролетта трябва да видим ЦСКА в много по-добро лице, като и като изпълнители, и като така спортно-технически, като визия, като стил на игра. Всяко едно отношение ЦСКА трябва да подобри. Свършва времето за оправдание на Нестор Ел Местор сега пролетта. Не става въпрос за оправдание. Знаете ли, управлението на един футболен клуб или воденето на един футболен отбор е един много труден процес и не всеки умее да се справя. И от психологическа гледна точка, това е един голям стрес, едно голямо напрежение, всеки един треньор попаднал в ЦСКА, в тази центрофуга, трябва да удържа напрежението, трябва да взима под това напрежение важни решения за част от секундата и не всеки е способен на това. Какво му липсва за вас лично? Пак казвам като страничен наблюдател, не ви вкарвам кухнята на клуба, но какво му липсва на ЦСКА, за да измести Лудогорец от първото място? О, не знам, не мога да ви кажа. Какво? Не съм човека, който да казва и да дава акъл, разберете ли? Червена България, сигурен съм, чака сега Стойчо Младенов да каже. Ако някога отново заработа в ЦСКА, ще ви давам отговор на този въпрос и ще ви кажа примерно какво мисля или как трябва да се направи така, че да се настигне Лудогорец в развитието си. Петричев много правилно каза, много мъдро изказване, че като каза, елате вие при нас, а не ние да слезем при вас. Значи другите клубе трябва да се развият и да стигнат до нивото на Лудогорец, във всяко едно отношение. И като база, и финансова гледна точка, нали, като стабилност. И нали, говорим вече и игрови стил, и условия за работа, което в момента ние почти всички клубе в България изоставим от Лудогорец. Продажбата на Кирил Десподов, несъмнено, не само може би най-качественият футболист в ЦСКА и в българското първенство, не намалява ли шансовете за спечелването на титлата? Вие продължавате да ме чопите, да се си запазвам правото, когато се върна, ако някога изобщо се върна в ЦСКА, да коментирам ЦСКА, ама всеки един от вас тук чопне малко, там чопне малко и извличате така от мен коментари. Защото сте една от най-големите фигури, господин Младенов, и вие го знаете. Благодаря за мнението, но честно да ви кажа, и много ми се говори, а и изобщо не ми се говори от една точка на това, че не трябва да се прави това нещо. Много е лесно отстрани да коментираш един процес, с който не си запознат. Ние сме далече от кухнята, за да коментираме ЦСКА. И вие по-точно мога да коментирате, но аз не мога. И не трябва, защото съм професионалист, защото аз съм бил там и знам колко ми е било неприятно друг треньор да коментира моята работа, без да знае каква е моята работа. Казахте добре на два пъти, че заради договор отказвате предложение от ЦСКА. Не съм отказал. Отново пак интерпретирам. Да, добре. Не съм отказал, пак ви казвам. Не е бил точния момент. Не съм такъв, който да откаже. Кога ще ви видим отново на стадион Българска армия? Приближава ли това време? Божа работа. Нищо не мога да ви кажа. Може да е много близко, може да е много далечно време. Промените в Левски отдалечиха ли прекалено много сините от върха и смятате ли, че са положителни? Красимир Балъков вчера казва, за мен Левски му трябва време, но тези промени определено са положителни. Веднага ще отида на другата крайност. Различно мнение от Красимир Балъков, който много уважавам и сме приятели, един от най-големите футболисти в българския футбол. Но в Левски и ЦСКА няма кой да ти даде време. И така трябва и да бъде. Това са два гранда, които всяка една година трябва да печелят титли. Защото второто място е провал. Никой не може да ми каже, че за Левски и ЦСКА второто място е много успешно. В ЦСКА са ме възпитавали за победа и само победа. Да стоиш на най-високата точка. И това сме го правили. ЦСКА трябва да бъде на първо място. ЦСКА трябва да бъде шампион. Купата е била утешителна винаги за нас, за моето поколение, за предишното поколение, пък и след това, за, примерно, поколението на Любо Ицо и на Емо Костинов.
Купата е била винаги утешителна за нас. Когато не стане шампион, викаме, дай поне да вземем купата. Така че тези два гранда винаги трябва да са на върха. Вие сте работил с човека, който влезе в Левски, сериозен, стабилен човек, евентуалния нов сок, който сбоберават всички. Не мога да коментирам. Аз не знам такова нещо. Само чета от вас медиите, че Васил Божков става новия сонсник на Левски. Не мога да кажа, че е така и не мога да коментирам, но за него мога да кажа само суперлативи, защото това е човек, който ми даде карбанш, даде ми такъв тласък в развитието ми като треньор, със своето доверие, един изключително коректен и точен човек. Сигурни ръце ли е? Един човек, който видях с какво майсторство, изящество ръководи част от своя бизнес, защото мога да кажа, че ССКА беше едно перо от неговия бизнес. Да контролираш бизнеса си по начин, който той го правише, беше похвално. Екипа, с който се беше обградил, перфектни хора, професионалисти на много високи нива. Тоест от тези думи сините фенове да бъдат спокойни, Левски е в сигурни ръце. Какво мислят лескарите, не ме интересува. Аз говоря за Васил Божков. Каква футболна пролет очаква, свързана с българското първенство, Стойчо Младенов? Не мога да ви кажа. Не виждам някаква промяна да настъпи. Не виждам. Въпреки че Лудогорец свалиха много от своето ниво, като игрови ритъм, нали, бързина на игра, като стил на игра, понарушиха много от своята динамика, остротата, която имаше в тяхната игра. Мисля, че ЦСКА най-близо, с няколко попълнения, ЦСКА най-близо да тази година да прибори Лудогорец. Но с промените, които настъпват ЦСКА, с продажбата на определени футболисти, малко права крачка назад в разсъжденията си. Накрая нека да завършим така. Съвсем скоро от този свят си отиде една легенда. Ваш близък човек Иван Вуцов. Какви са спомени, какво ще запомните от този велик футболен ръководител и преди това и футболист? Лека му пръс. Как да ви кажа? Това е моя футболен баща. Един човек, от когото се учих и попивах всичко. Като начин на ръководене, като отношение към състезатели и към хора. Той ми даде възможност край него не само да израствам като играч и след това като треньор, но и да се възпитавам от това, което виждах в негово лице, като интелект и като възможност на комуникация с различни нива в обществото. Хора, които имат различно ниво на интелигентност. Със всички умееше, имаше подход и намираше най-точния подход, за да стигне до душата на всеки един човек.